Здравейте, аз съм Дъбс и тук до мен е за продължение на поредицата с Пол. Понеже видяхме, че... понеже видяхме, че ви харесва поредицата, решихме да я продължим. Днес ще има Ел Класико. Реал Мадрид срещу Барселона. Ел Кристиано Роналдо. Това и Иниеста ли? Не знам. Да. Ти менеджмент си принаеш някой? Не, давай, пускай. Добре, направо ще почваме матча. На колко минути го направи? Матча? Той си мисля, че е малък. Да, и мене мързеш между другото. Айде, давай. Иниеста. Готови сме. Видяхме, че ви харесва поредицата и решихме да я продължим. Днес решихме да е класико по идея на Спол, който се прави нов профил и започне да качва клипове много скоро. Започваме? Да. Питахте ме, мисля, че някой ми питаше на лично съобщение, да. Как играят на FIFA 13 мултиплеер. Не играем мултиплеер, но просто имаме джойстици и играем с тях на компютъра. Ма то може и мултиплеер. Не може, в смисъл ние трябва да сме скъпена игра. И плюс това... Вярно ли бе? Не може ли чрез Game Ranger? Не, за 13-ката няма Game Ranger. Сега отборите са горе-долу равностойни, не са като миналия път. Както и съдиите се надявам да са равностойни. Защото ако сте гледали миналия клип, сте видяли как се устрави един съдия. С 2 червени картона напълно неоправдани, но няма значение. Няма да говоря за този сигурен матч, който аз заслужава да победя. Беше интересен. Да, беше много интересен между другото. Да покоментирам малко. Това. Ди Мария към Серхио Бускет. Играе сам Серхио Бускет, измъква се от защитите на Барселона. Ще центрира той. На Ди Мария! Удар на Ди Мария, не може да засече с глава тази топка. Между другото, до сега играхме един матч пред блока, беше много яко. Пепе. Отнема топка на Пепе. Еволюционно. Това е някаква аномалия. Кедира, сами Кедира към Юзил. Юзил не може да стигне тази топка. Кедира се бори отново за нея. Сами Кедира! Удар отдалече на Сами Кедира! Спрямо. Коментирай малко ти. Аз не обичам. Казах ми на клипна. И аз не обичам. Удар на Сами Кедира. Още един! Невероятен Виктор Валдес. Топка за Серхио Рамос. Арбело. Шави Алонсо. Ди Мария продължава. Удар на Ди Мария! Ей, бака. Ти само далечни удари правиш. Не, ясно. Все пак игра с Реал Мадрид. Ти трябва да правиш само пасове, но не се получава нещо. Да, стане ми нещо живо. Сами Кедира отново удар отдалече! Този път топката излиза в аут. Да спрем. Ще спрем климатика. Ето спираме климатика. Има такива фейлове. И така. Иниеста, дали ще защити тази топка? Серхио Рамос! Не. Тук става... Някакво меле. Да, някакво меле в наказателното. Аз ти я подарих. Не. Сами Кедира отново се бори, той може би ще бъде играч на матча. Виктор Валдес. Много добре представено в началото на матча. Виктор Валдес. Кристиано Роналдо за сега не е викнал тази топка. Нито пък и Лионел Меси. Ди Мария. Не. Ди Мария и Сами Кедира виждаме как че доста добре си компонират този матч. Юзил. Сега, Ди Мария. Към Кристиано Роналдо. Фаща е Кристиано Роналдо топката. Не. Игуин. Опитва да подаря на Кристиано Роналдо топката, не стига до него. Сега Юзил. Не, има объркване има в... Сега, топка за Арбело, тя не може да стигне до него. Фабрегас. Трябва да почне с извеждащите. Давай, задължително. Аз повече правя извеждащи между другото. Серхио Бускет. Серхио Рамос прекъсва тази топка и връща на Пепе. Пепе не може да овладее. Меси! Майко, натиснах четвърката. Аз не знам с кой се бие. Много добре. Меси показа каква класа притежава. Геца с кой се биеше? С... 2 или 4? Ако си бил с 4 на чрез 2. С 4 пробвах. Не значи е 2. Дръзнам човек. Напълно, ти трябва да ги знаеш. Мислиш ли, че игра? С
Квадратчето. Точно преди ме кара да игра. С квадратчето. Сега виждате какви пасове белия балет прави. Кристиано Роналдо към Ди Мария. Удар на Ди Мария от далечно разстояние. И това е гол! Невероятен гол! Ди Мария вкарва невероятен гол далече! Каква класа показват? Ел Класико се завързва. И какво направи, бе, човек? Нищо. Да. Ел Класико отново се завързва. 1-0 повеждат в резултата благодарение на Ди Мария. Време да те минава. Какъв гол, дами и господа. Просто прекрасен гол. Видяхме. Сега виждате малко пасове в полето на Кристиано Роналдо, прекъсва пас. Тича Кристиано Роналдо. Подава към Игуин. Не може да хване тази топка Игуин. Наистина матчът започна да се завързва още в първото полувреме. Свърши ли първо? Видяхте недоволството да Давид Вил? Свърши ли първото полувреме? Да, те са по-малки. Видяхте ли преди малко недоволството на Давид Вия? Сега. Ай, стига, бе. Серхио Рамос не можа да хване тази топка. Меси я овладява. Подава на Фабрегас. Кажи нещо между другото за нови профил, как мислиш да се казва? Да я знам, още не съм го измислил. Но нещо друго измислил ли си? Не. Само знам, че аз ще направя дизайн. Нещо друго не знам за се. Когато не се занимава, разбира се. О, як ме другото дизайна. То това е втори. Ооо! Аз Наистина Роналдо невероятна глава. Дали ще да повтори Роналдо същото, което направи срещу Манчестър Юнайтед? С глава. Не успя удари горе на врата. Матч се разгръщава, даже някои се вличат в екипа. Сами кидира към Юзил. Юзил към Игуин. Удар на Игуин. Ето матч може да ме биеш. Естествено, защото не съм с висок отбор. Той там един Неймар, човек. И Рафа е добър вратар в това. Пике играе сам, решава да подаде на Арбола. Но сега Арбола. Кристиано Роналдо. Удар на... Не можа да стигне тази топка да удара. Сега контратака дали ще има за Барселона. Марсело прекъсва. Ай, стига, бе. Серхио Рамос, Бускет. Аз не знам какво прави. Бускет се опитва да вземе топката, Юзил я овладява. Подава Кристиано Роналдо, Кристиано Роналдо извежда на Юзил. Удар на Юзил! Не можа да удари Юзил. Загуби той топката. Поради нейното доста дълго задържане. Бати! Какво е? Това ме нерви вече. Добър съм, да. Ай, влез му ме, не го обикаляй, бе. И батъл Виктор Валдес, човек, много ме нервира. Отново става мелето. Лигавнята е на Макс, мизерията също. Шави Алонсо. Удар отдалече на Шави Алонсо! Не оцелва той вратата. Извинява се на съотборниците си за положението, което излъкня. Може би имат малко предимство с резултата Реал Мадрид. Тук може би можеше да се спори за доизпълна. Играта продължава! И виждате Игуин мина топката на милиметри от градата. Сега топка за защита на Барселона. Стига съм коментирал, че вече ме мързи. В Пепе. Ари, фания, бе, Меси! Джуджето не успя да хване тази топка. И нямам нищо против Меси. Просто аз го уважавам като футболист, само казвам. Не ми харесвам, но все пак го уважавам. Меси, ако мислите, че нещо го обиждам в Меси или Роналдо или някой такъв. За мен Меси и Роналдо са добри, ама за мен най-добрия е Неймар. Което не е вярно, но шанс. Удар! Началото на матча можеше да тъпува. Да. Но ще се събудиш после. Пак ли града? Пак горе града от глава. Това наистина вече е нещо доста добре. Заплетен матч, наистина заплетен матч. Но в крайна сметка поведоха
Реал Мадрид. Сега дали ще затвърдят резултата или ще се изравни? Не. Виждате какво разколебание. Аз му дам да би към центъра, той то би. Игуин! Гези. Не, Игуин изгубва тази топка по доста жалък начин. Ба, човек, аз Реал Мадрид не съм играл давно. Що Меси сега ще вкараш гол с Меси, аз така? Да, ще вкарам. Ти се нервил, човек, ти си виновен, нали? Не са ти виновни. Ако играч с Юнайтед, ще ги да се правят по-добре. Да, но не съм биш. Ето да 2. Да. Но сега ще се нервната почва. Гол! Бати, главите, човек. И матча свършва 1-0. Пишете в коментари, ако искате да продължаваме да правим още такива матчове. Надявам се да ви харесват епизодът. Кажете нещо. Чао! Те достатъчно изнервени да кажа нещо. Чао!